През 586 година аварите превземат и разрушават Рациария, водещата Дунавска крепост на източната Римска империя. През следващите векове, като ключова твърдина в региона, се налага бившият кастел Бонония. Той също е превзет от варварите, но е възстановен, защото тук Дунав се стеснява и така той има контрол над цялата река. Предполага се, че тази шестоъгълна кула е от ромейските времена. Възможно е да е дала името на днешния замък. Умолителното баба Вида, или само Вида, идва от Видня. Видни са наричани сигналните кули по Дунавската граница. Чрез палене на огън, виден отдалеч, са се предавали съобщенията за опасност по реката. Интересното в градежа на този бастион е използването на материали от античната крепост Бонония. Две мраморни плочи, едната с концентрични кръгчета, на другата си има надпис на латински. В своята история славяно-българская Паисий Хилендарски пише: българите се вдигнали в това време и завладели много място от гърците. Цялата Търновска, Видинска и Нишка епархия. Станали независими и се заселили на широко по тия епархии. Имали престола си в Видин и в Свищов покрай Дунав. В 678 година се вдигнал отново силният и благополучен крал Батоя. Тръгнал с голяма сила към Цариград във времето на Шестия събор и направил цар Константина свой данъкоплатец. Като център на комитат в първата българска държава, Бдин е управлявал и обширни региони отвъд Дунав, чак до Карпатите. В своя титаничен сблъсък с цар Самуил, император Василий II българоубиец успява да превземе Видин през 1002 година. Румеите привличат за съюзник в похода и маджарите на крал Иштван. Наследната година императорът се отправил на поход срещу Видин и го превзел със сила след цели 8 месеца обсада. Пише в историята на Скилица Кедрин. Знам, че Василий, като е превзел крепостта 1002 или 1003 година, каквото е разрушил, веднага го е възстановил, понеже за него това е била много важна крепост по пътя му към завладяване на всички български земи. При възстановяването на българската държавност Бдин или Видин се превръща в гореща точка на сблъсък между българи, унгарци и сърби. При цар Калоян за управител на областта е назначен Белота. Боляринът дори водел лична кореспонденция с папа Инокентий III. От Ватикана го наричат принцепс княз. При цар Борил видинчани се вдигнали на бунт срещу Търново. За да ги усмири, Борил извикал маджарите на крал Анджей II. Унгарците превзели и върнали Бдин на Борил, но не даром. България отстъпила на маджарската корона Белград и Браничево, а Видин станал гранична крепост. При цар Иван Асен II, Севастократор Александър ръководил отбраната на Видин срещу унгарския крал Бела. Маджарите наложили за управител на Дунавската област зетя на Бела, руският княз Ростислав Михайлович, авантюрист, който дори опитвал да обладае престола в Търново. После маджарите поставили във Видин друго свое протеже, също руски княз. Деспот Якоб Светослав се самотитуловал император Булгарорум. Той също имал мерак за престола на Асеневци в Търново. Даже се съгласил да го осинови доста по-младата, вдостваща кралица Мария. Накрая мащехата успяла да отрови деспота. В размириците при царете Мицо и Вайло, Георги Тертер, чрез брачна дипломация стъпилите в Белград и Браничево сърби довели във Видин династията на Шишмановци. Не е ясно как шишмановци се озовават във Видин, като трябва да отбележим, че средата на 13 век България е в гражданска война, държавността е на много ниско ниво.
По това време владетел на Баба Вида е киевския княз Светослав. Озовал се тук под ударите на татарите. И вече след смъртта му, 1277 година, имаме сведения, че управител на Баба Вида е деспот Шишман. Предполага се, че династията на шишмановци е с кумански произход. Съществува хипотеза, че киевският княз Светослав е отровен от търновската царица 1277 година, след което шишмановци стават управители на Дин. Шишмановци по кумънска линия били роднини с династията на тертеровци, но успели да се сродят и с старите асеневци. Според археологията, по това време крепостта и замъкът на Видин се разширяват. Появява се голямо двуетажно жилищно крило. За да се затвори замъкът, е зазидана южната порта на цитаделата. Парите за строежите и укрепленията идват от мините за мед, сребро и злато в Стара планина. За да бъдат разработени, са привлечени рудари от Западна и Северна Европа, наречени сакси или саси. България е една империя сама по себе си, а столицата на тази империя е Бдин, един голям град. Императорите на същата империя се наричат шишмановци. Земята е много широка, просторна и хубава и се напоява от 10 плавателни реки. Обсеяна е с живописни гори и дъбрави, изобилства с хляб, месо и риба, сребро и злато и много стоки, предимно восък и куприна. Прочее, в нея има много сребърни рудници и всички реки влачат пясък, смесен с злато, откъдето по заповед на императора непрекъснато се взема и обработва злато. През средата на тази империя минава реката Дунав. Така в началото на 14 век пътуващ монах-францисканец описва Видин пред френските крале. През 1323 година видинският деспот Михаил III Шишман е избран от болярите за цар на България. За съжаление загива в злощастната битка при Велбъщ през 1330 година. Новият цар и сродник на шишмановци Иван Александър ще назначи своя син Иван Страцимир за съвладетел на България и деспот на Видин. След като през 1355 година първородният царски син Михаил Асен загива в битка с османците, Иван Александър избира за престолонаследник най-малкия син Иван Шишман. След това, по-големият брат Иван Страцимир се отцепва окончателно от Търновското царство. Границите на Видинското царство на запад стигат до Моравието, на югозапад до Ниш, след което по Стара планина завиваме на изток и стигаме до река Вид, като северната граница на царството е река Дунав. Отношенията на Видинското царство с влашките войводи определено са били добри, тъй като знаем, че майката на Иван Срацимир е влашка принцеса, както и съпругата му Ана Басараб. Относно отношенията между Видинското царство и Търновското, масово в историографията е прието, че Иван Срацимир скъсва всякакви отношения с баща си и Търново, след като той посочва за престолонаследник по-малкият си син Иван Шишман. Но пък в един момент, след като е пленен от унгарците и престоява в една хърватска крепост около 4 години, баща му Иван Александър с помощта на тогавашния влашки войвода правят постъпление и го освобождават. Така че малко са противоречиви данните. Хем тотално е скъсал с Търново и с баща си, хем поддържат връзка. Може да се каже, че Иван Срацимир е имал титлата съцар на баща си, но може би след обявяването на Иван Шишман за престолонаследник това нещо приключва. Замъкът Баба Вида или средновековния Бдин е бил резиденция на управителите си, както в последствие и на цар Иван Срацимир. Той и семейството му определено са живели в крепостта. След османското завоевание
в крепостта представа всякакъв стопански жилищен живот, крепостта се превръща в изцяло военен обект османски. При Иван Срацимир Динската крепост достига площ от над 9 декара. Цитаделата има жилищно-стопанска част и отбранителна. Защитата включва воден ров и две стени с 11 кули. Днес Баба Вида е най-съхранената българска средновековна крепост. Под така наречената Срацимирова кула е имало таен изход от замъка. По стените на замъка са запазени много средновековни български зидани орнаменти. Подобни тухлени орнаменти можем да видим и върху стените на замъка на цар Самуил в Охрид. Там дори ги привидяха като най-старото изображение на македонското слънце. Намираме се във вътрешния двор на крепостта, който в средновековието е бил доста по-голям от сега. Всичките тези помещения, които виждаме, са построени от османците с цел да си направят артилерийска тераса на второто ниво на замъка. В средновековието дворът е бил от стената, от онази стена до вътрешната стена на първия ред помещения. В тази част на Баба Вида, във втория ред помещения, са извършени археологически разкопки, при които е открита църква, малка църква тип Параклис, от втората половина на 14 век, времето на Иван Срацимир, с прилежащ към нея некропол от 4-5 погребения. Предполага се, че малката църква е била използвана от царското семейство на Иван Срацимир. Корнизи и декоративни елементи от тази църква или от владетелския дворец са били преизползвани от османците при преустройствата в крепостта. Послужили са и за носещи гради над пробитите амбразури и мазгали във вътрешната крепостна стена. Цар Иван Срацимир имал амбицията да превърне Видин в нов книжовен център, равен на Търново, но съдбата била отредила друго. Тук също във втория ред помещения са извършени археологически разкопки и според находките те са открили желязна шлака, части от стрели, части от ризници и логично са предположили, че тук се е намирала средновековната ковашница. Определено на Бдин не са му липсвали защитници, след като през 14 век има сведения, че наемници от царството участват в 100-годишната война между Франция и Англия. След разгрома на кръстоносците при Никопол през 1396 година, султан Баязид сваля от престола своя васал цар Иван Срацимир. Но до провала на следващия кръстоносен поход през 1444 година при Варна, съдбата на българските земи Видин като една от българските столици все още е била на кантар. В българската историография е наложена датата 1396 за край на Видинското царство, както и на българската държава. Но има нови сведения. Например, има договор от 1398 година между добровнишки търговци и Видинското царство, което малко обърква нещата. Има и сведения, че синът на Иван Срацимир, Константин II Асен, продължава да бъде васал на османците до смъртта си 1422 година. Останал важна гранична военна крепост, Видин, за разлика от всички стари средновековни български замъци и столици, запазва своя представителен вид. Той е един от малкото съхранени до днес живи материални паметници от втората българска държава. На Дунав верният страж вече привлича не завоеватели, а туристи. Всеки посетил замъка разбира каква е била и какво е изгубила България след падането на последното българско средновековно царство. Thank you.